are the opposite, stop the shit, chop your esophagus. И здравейте хора, аз съм Алекс Митев, но ще се прекръствам на Exciting Baby, както някои вече знаят, съм им казал. Днес ще играем на нещо. Ще играем на нещо. Или ще видим нещо. Не знам, ще видим. Google Play или Pokemon Go. Инсталиране, мога да се инсталирам. В този клип ще разжим игри и в другия ще играем. Виждате всичко коледно. Почвам Subway Surfers. Виждате нови сърфове, всичко ново. Piano Tennis 2. Ще си го инсталирам. Точка. Не. Ето неговата Pokemon Go. Апдейтната. Всички игри, тук виждате Пол, Жалфа 2, Crash of Clans, в мобил, Ангел върха, някакви тук не го знам това, я да видим това. Тази игра е готина. И добре, това ще бъде за този клип. Довиждане.